Собственици сте на недвижими имоти в град Кюстендил или областта и искате да реализирате успешно продажбата им. Предлагам своето професионално съдействие, за да реализирам за вас успешни и финансово удовлетворяващи ви цени за продажбата на имотите ви. Имам потенциални кандидат-купувачи, които търсят да купуват апартаменти и къщи, които са след основен ремонт, както и такива, които търсят да закупят апартаменти и къщи, които са за тотално ремонтиране. Представям ви своето професионално съдействие, за да направя най-доброто за вас и да реализирам най-бързо, успешно и финансово удовлетворяващо продажбите на недвижимите ви имоти. Оставям телефон и имейл за връзка с мен, Наталия Господинова от Агенция за недвижими имоти Азирус, град Кюстендил. С над 30 годишен опит в сферата на недвижимите имоти ще направя за вас най-добрата пазарна оценка за недвижимия ви имот, за да реализираме една успешна и финансово удовлетворяваща ви продажба на недвижимия имот. Поздрави и приятен, ползотворен ден за всички и до скоро!